Добро утро, прекрасни хора! Когато започвате деня си, отделете миг, за да утвърдите положителната енергия във вас. Нека тези потвърждения ви служат като напомняние за вътрешната ви сила, устойчивост и способност да преодолявате всички предизвикателства. Облечете се със силата на позитивното и задайте тон за пълноценен и успешен ден. Ето ги и силните утрешни потвърждения. Нека започнем. Аз съм способен да постигна успех във всички сфери на живота си. Излъчвам увереност във всичко, което правя. Днес избирам радост и благодарност, независимо от обстоятелствата. Заслужавам любов, уважение и изобилие във всички форми. Моето ум е фокусиран и в хармония с целите ми. Приемам предизвикателствата като възможности за растеж. Вярвам в интуицията си и смело следвам сърцето си. Обкръжен съм от любов, позитивност и положителна енергия. Аз съм магнит за успех, процъфтяване и безкрайни възможности. Аз съм себедостатъчен, такъв, какъвто съм. Аз съм устойчив и мога да преодолявам всички препятствия, които са по пътя ми. Всяко предизвикателство, с което се сблъсквам, е възможност за растеж и преобразяване. Вярвам в способността си да вземам правилни решения за себе си. Обкръжен съм от подкрепеща общност, която ме вдъхновява. Моят потенциал е безкраен и постоянно се развивам. Аз съм архитектът на своята съдба и създавам реалността си с намерение и цел. Освобождавам всички негативни емоции и приемам позитивността във всеки аспект на живота си. Заслужавам успех и щастие. Вярвам, че Вселената има план за мен и всичко се развива така, както трябва. Аз съм в хармония със себе си и излъчвам вътрешна хармония и спокойствие. Отворен съм за приемане на всички благослови, които Вселената има за мен. Имам увереност в способностите си и вярвам във възможността си да постигна мечтите си. Аз съм източник на мотивация, креативност и вдъхновение. Докато носите тези потвърждения със себе си през деня, помнете силата, която те носят и възможността да формират вашата реалност. Вярвайте в себе си, бъдете отворени към благословенията, които ви обгръщат.
Да бъде денят ви изпълнен със смисъл, радост и изобилие.